повече от 2000 години трима мъдреци от изтока, Персия, Арабия и Етиопия, наблюдавали на небето на обикновена звезда. Водени от нея, те се събрали и като узнали взаимно намеренията си, тръгнали заедно да разследват. След дълъг път стигнали палестинските земи, наречени още ханаански, явили се при цар Ирод. Кои сте вие? Цял Иерусалим говори за вас. Преди 9 месеца царската звезда Юпитер и закривникът на Израел Сатурн се бяха приближили необичайно. И какво? Нима друг път не се е случвало? В небето се яви странна светлина. Това трябва да е божествена или ангелска сила, явила се вместо звезда, защото всички звезди от самото сътворяване на света имат свое собствено битие на небето, а тая се яви сега. За нея мъдрият звездоброец Валаам предрече: изгрява звезда от Якова и се издига жезъл от Израиля. Тя ни се яви ненадейно, видя се зад широките равнини на изток от Ливан. Понякога се движи необичайно от изток на юг в посока на твоя град, Великият Иерусалим. Понякога спира и сега и през Рив, като след следвахме я, но тук тя се скри. Аз съм царят на Юдея, но в двореца не се е раждал дете. Идете, разпитайте грижливо за новороденото и като го намерите, обадете ми се, за да ида и аз да му се поклоня. Нов цар! Ще я видим тая работа. Не се е родил още този, който да ме смени на трона. По това време император Август, могъщият владетел на Великата Римска империя, издал заповед да се преброи населението на обширната му вселена. Всеки ден е там, дето се е родил и отдето е родът му, и да се запише. Хайде, Мария, хайде! Още малко остана. Ето, най-после стигнахме. Знам, че съм уморена. Скоро ще си почиваш. Само да намерим място в някой храм. Колко много хора! Бедни и богати, млади и стари, усмихнати и замислени. Бързат. Ох, уморих се. Дълъг път извървяхме. Ето една страноприемница. Да попитаме дали няма да се намери място за нас. Отворете! Какво сте се развикали? Навънка е вечер. Хората спят. Вървете си. Идам отдалече, чак от Назарет в Галилея. Аз съм роден тук, в Давидовия град. Дойдохме да се запишем, както повелява заповедта на кесаря Август. Много сте закъснели. В цял Вифлеем няма да намерите свободна къща. Моля те, помогни ми. Аз съм отпаднала и премръзнала, а и усещам, че идва раждането на детето ми. Нали ви казах вече, вървете си, но може да отидете извън града в близката пещера, където прибираме животните, когато е лошо време. Мария, това е истинска пещера. Тук ли ще прекараме нощта? Как ще издържиш? Нищо, тук след кратките ни животни ще ни бъде топло, ще имаме покрив, ще починем и ще съберем сили. Ох! И така Магарето и Вълът били първите свидетели на раждането на Божия син с нежната си топлота, щели да закрият новия живот, който е идвал на земята, пълен с надежда и обещания. Целият свят вече е притихнал, всичко живо спи. Само двама овчари са будни. Те пазят стадото и се взират в звездното небе.
Колко е красиво небето тази нощ. Студено е, трябваше да приберем стадото. Но какво е това? Каква е тая ярка светлина? Виж, приближава, да бягаме! Не бойте се, ние ви носим радостна вест. В Витлеем тази нощ се роди Христос, Спасителят на всички хора. Идете и го вижте, ще го наместе по вид пелени в една язла, а после идете и разнасите великата вест. Слава на Бога във висините на земята, мир между човеците, благоволение. Слава на Бога във висините на земята, мир между човеците, благоволение. Да отидем по-скоро в пещерата и да видим какво се случва там. Това, което ангелът ни каза. Виж оная звезда, тя току-що слезе от висините и се приближи до земята. Точно на нашия обой се е спряла. Скоро да вървим. Нас ни прати ангел, Господи, младенец, нашият Спасител. Ние идем да му се поклоним и му донесохме младо агне, най-хубавото от стадото. Това дете е Божи дар за всеки от нас. То става един от нас, човек, наш брат и в същото време Бог по-велик от целия свят. Ние сме трима мъдреци от изтока. Тук ни доведе древно пророчество. Аз съм Мелхиор. Идем от Арабия. Къде е детето? Нося му скъп дар. Злато, като за велик цар. Аз съм Гаспар от Персия. Нося на младенеца Ливан като на Бог, знак на особено благоволение. От Етопия съм тръгнал. Много време мина, много път извървях. Поднасям на детето смирно, защото той е и Бог, но и смъртен син човечески. Ливан на Бога, смирно на човека и златото на царя. Божието и човешкото в едно със сърцата си го вярваме, а с даровете си го изповядваме. Не се връщайте при Ирод, той е намислил голямо зло, иска да убие новороденото, така че си вървете по друг път и проповядайте идването на Спасителят на света. Ставайте, Йосиф, вземи Мария и детето и бягайте. Първо се върнете в Назарет, после идете в Египет. Ирод се страхува за трона си и издаде заповед да се избият всички деца, не навършили 2 години.